До момента 12 жени са посетили Пирогов, след като са си поставили ботокс, за да се разкрасят. Разкрасили са се. Дано се оправят бързо, дано са разбрали, че това, че пише промоция с червени букви, това, че тая, дето те боде с игла по лицето, са я давали в някакво реалити, не трябва да ни кара да тичаме натам, а в полицията. А там вече хората, ако са в настроение, може да направят нещо по въпроса. Аз лично тая дама, дето им е направила лицата на трътка, бих я затворила в шкаф. Не знам, просто така ми дойде. Корнелия Нинова има нова рожба. Непокорна България. Орелът на емблемата им в никакъв случай не напомня орела на Третия райх. Това е 1:1. Ще бъде детска планета! Десислава Атанасова е избрана за представител на България в Венецианската комисия. Имам идея за филм. Работно заглавие Деси. В него ще последя пътя на Деси от родното Дулово през психодиспансера в Русе, присъствието и в ГЕРБ, защото тя си присъства, пък те нали местят като в Не се сърди човече, до Венецианската комисия. Филма Деси ще потърси отговор на въпроса как да направя бомба. Само Българската православна църква ще може да използва православна в името си. Жалко. Аз тък помислях да започвам подкаст с това име. Хиляди студенти продължават да протестират в Сърбия срещу корупцията, докато в голямата си част нашите са запретнали анцузите и са неспособни да изкажат едно сложно съставно изречение. Няко стане, брат! Съдебни инспектори са проверили, но не са намерили връзки между магистрати и покойния Мартин Божанов, нотариуса. Показвам как е протекла проверката. Ами няма връзки. Тръмп спря оръжието за Украйна и пак го пусна. Диджей Тръмп. Пускам и спирам. Аз чакам да спре войните по света, както обеща. Сега е 4 февруари, 10:54 не ги е спрял. 10:55 не ги е спрял. Нов епизод на сериала Бюджет. Образ цифрите. Последните изчисления показват, че държавата не завършва месеца с дефицит, а с излишък. Вместо 407 милиона лева недостиг, в хазната им 500 милиона повече. Май. Не е ясно. Все едно някой е писал нещо на амбалажна хартия в квартален магазин, наистина. Все едно на мен не са ми го дали да го правя този бюджет. Аз съм актриса и понятие си нямам колко е 8 по 9, примерно. Въобще не се напъвайте, това и вие не го знаете 100%. Аз очаквам утре някой да излезе и да каже, че бюджет всъщност нямаме. И че изобщо никога не сме имали. И че не съществува такава дума. Мара, това момиче какво му е? Защо изглежда толкова лошо? Аз наживо съм още по-зле.